Нака, първо да те поздравя, победа номер 20 в твоята кариера и вече са с нов прякор, който чухме по-рано, мистер Сенши. Как би коментирал това прозвище, което ти е дадено от легендите тук? Изключително се радвам такива хора, постигнали толкова много в бойните спортове, особено в кикбокса, да ме наричат мистер Сенши. За мен това е гордост. Благодарен за което. Надявам се и така да продължава да се остана мистер Сенши и да завърша кариерата подобаващо. Не ти се е случвало много често да се завръщаш след загуба, както сега. Какво е чувството? Както сами видяхте, чувството е страхотно. Наистина не очаквах. Като цяло доста крив противник, нали? Първи рунд не тръгна дори, заключи се, не тръгна много добре. Но втория рунд, като го намерих, усетих, че матчът е мой. Бях обещал, че втория рунд ще го свърша и така се случи. Точно това ти бяха думите към мен. Остана ли доволен от начина, по който успя в юбилейната 20 победа, един уникален нокаут и публиката просто изригна в твоя чест? Да, невероятна победа. Може би за първи път правя нокаут на Сенши, мисля, че един нокдаун. Не успях тогава да направя нокаут. Страхотно. Сами видях, че страхотно изживяване, страхотна публика, страхотна организация. За мен е Сенши номер 1. И така да се надяваме така да се остане мистер Сенши и да се завърша с победа. А като план за игра, можеш да кажеш дали успя да покажеш днес най-доброто от себе си? Това твоята най-добра версия ли? Не, може би не е най-добрата ми версия. По принцип зависи от противника. Ти играеш според противника, направя си тактика заради него. Като цяло за него бях работил точно долу да го работя в стомаха. Така и стана, втория рунд почнах да го работя. Първият рунд ми беше трудно, той беше доста по-висок. Като цяло като габарите беше по-голям от мене, държеше моя дистанция. Риташе добре, 2-3 пъти ме намери много с коляно. На задно коляно ме хвана, но стиснах зъби, минах през него. А във вас успя ли да приготвиш място за 20-ти колан, който ще окачиш вече не знам къде? Може би ти ще не споделиш. Трудно вече се намира места. Наистина карам ги в нас, при майка ми, въртя ги на 2-3 места и ще го кача, нямам избор. Ще го кача, надявам се и после 21-я да го кача пак. Има много хора, малки деца, които чакат за снимки. Какво искаш да им кажеш? Защо трябва да спортуват и да се развиват в такава насока? Ако искат да постигнат нещо в живота, трябва да учат, трябва да спортуват. Спорта е здраве, спорта е... Няма как да им го опиша с думи, нали? Вероятно, ако искат да занимават професионално, трябва да си качиш, да го изпиташ, да видиш какво е чувството. Не може да се опише с думи. Това е невероятно чувство. Трябва много постоянство, за да могат, нали, да градят в живота, да не падат надолу. Трябва спорт, трябва учения, за да могат да се издигат, да ги уважават, да имат достоинство. И това е, да продължават да тренират. Най-важното е хубаво да се тренира, хубаво да се спортува, хубаво да се учи, да се изучава човек, за да може да се развива и да расте нагоре, а не да пада надолу. След тази забележителна победа, може да наречем, какви са плановете ти за близкото бъдеще? Ще има ли малка почивка за теб? Или се връщаш в залата? Ще проверя, нали, как стоят нещата. Доколкото знам, в края на годината може би ще направя едно Сенши. Тогава може би ще почина и доколкото разбрах, до година трябва да правя реванш, евентуално с само печ. И се подготвя хубаво, надявам се да се върна в спорта. Определено този матч предизвиква голям интерес. Ние от екипа на Боец пожелаваме успехи, за нас е чест.